Взете Хорасан Солдемор. Днес снимаме на Дилърс Флай. Ако трябва честен, както казах Финес, игричката я видях от знака, хареса ми. Но идеята да да снимам на Dealer's Life бях първи, нали, преди Афренас, но както е. Знам какво се прави в играта, така че няма нужда от туториали. Нека се напишем името. Да бъдем малко по-компетентни, според мен. И това. Целта на играта е да купуваме и продаваме някакви стоки. Нека да видим какви са началните ни стоки. Някаква купа, направена през 2019-та. Някакъв... Не мога да го... Нали... Да го преведа. Candlestick. Пръчка за свещен шпудон. Някаква тенис ракета, някаква стара видеоигра. Туалетна. И някаква фигурка. Добре. Така. Окей. Тук. Аха, разбрах. Добре. Това вече го разбрах. Както ли? Започваме. С туалетното. Десно. I'm not sure. Добре, приемаш. Така. Някакъв блок направихме. Докато разбрах. Какви пари? 140. 110. Опа, не, 1100. Добре, не е много очна, не е много компетентна. Добре. Може и още малко да сваля цената. Какво ще купуваш? Играта. 300. Нека видим книгата. 365. 340. Нека видим какво го направим. Тази се отказва много бързо. 510. 530. Добре. С 530 сме отгоре. Я по-шко по-шко. Кол за братичка и така. Добре. С 300 сме отгоре. За безплатни неща. Защо не? Колко ли го ти коста? Добре, хора, не съм се още нов магазин. Ще ми трябва такъв, който... Този представлява, ако някой айтъм е малко... като е стар и цената му е ниска, той го прави като нов и му повишава доста цената. Добре. Това е добре. Ето. Една обратно. 2500.
Така. Тази е 100% някой убиец. А, 435. 430. Така. А, струва 415. 310. 315. Така, замахни 10 за 315. О, някаква камерка. 315. 285. Така. Ще купуваш за голямо нещо. 3000. Добро. Баланс. Уф, минус 3000. А, фак. Така. А, какви пари? 60. Добре, 67. И веднага с финална оферта. Добре. Добре. А, така. Лети. Така. Изобщо не е общо. Значи 800 сме. Добре, за 800 взимахме, продадохме някакви обици. 120. Добре. 2100. Така. Връщам се парите. Какви пари даваш, мъчек? 385. Някаква каска. О, тенеска трябва да е наша. Добре. Изобщо няма се пазарен с тази госпожа. Така, нека по-образно. Си давам. Братле, давам ти 950. Не, много. Давам 920. Така. Само какво ще купуваш? Да, 2050. 2050. Не. И клик 350. Добре, 2250, както ще да кажа. Това трябва е наше. Добре, този е некомпетентен. Оф! Фак! 1018. Това е цената. Добре, хляда и съм деса. Поне колкото цената на каската. Ха, колко даваш? Не. 1100. Не, 1100. Държе, що няма да започваш дори обикновената цена. Let's deal. Вам ти 365. Добре, бегам. Let's see. 180.
направи пръса. Няма да ми я пробутали за цената и. Така, какво ще купуваш? Брадва. Така, това не има да. За мъжа и. Ако има такъв. Добре, 278 отгоре. Нека само. Добре, можем да се наиме. Мисля да дам 3000 за каризма. Е така, да го има. И едно за лук. Айде. И вече можем да ходим на аукциони. Не, ще продадем това на аукцион. Окей. Добре. Алици, какви пари купуваме за 4500. 4600. Тук яко шахме с пробукъм. Там плюс 1500. Спойлера на скоро. 500 човек, да имам някакви пари. Не ме интересува. Добре, раундал се казва. Така, пак някакво обложа. Добре, какво ще купуваш? Колкото кажеш? 620 горе долу. Кирам. Така. Леки. И стане с... Остане с 8 долара. Заинтересован. Хора, умирам. 3, 4. Нет, чакайте. Добре, 4000. Ей, за малко да фалирам. 400. Така. Ще купувам. Да. 2750. Къде за теб? Така. Някакъв меч. О! Не. 255. 255. Не, ме дужина. Легден. Пъхме се на аукцион. Супер. Mm-hmm.
tuka. Dobra, dodajmy. Nie, direkt mu się odkazałem. Taka. A kawę wyczy. No ale ufajnie 23. Taka. Dosta dobre. Dobre, plus 400 taka. 697. Не, за 700, като шут макеш. Ете. Боя. Ти. Така. Какво ще купуваш? Рер, така. Даун ти 1000 и... Не. Я чекай тъжи. 1900, поне. Опа, 2010. Ай, я чекайте видим какво има на аукцион. Еми, пускаме го на аукцион. О, за първ път виждам някакъв крик в играта. 3200, мой. Лег да мах. Леци. Ето. 3200. Не си много компетентно. Да. Моята цена, която даваме. 3700. Да. 3750. Плюс 550 сме отгоре. Не сме и на загуба, не сме и на печалба. Така. Какви пари? Добре, що с компетентна ти дам 980. Добре, легна. Така. Какво ще купуваш? Добре, веднага. О. 1040. 40, човек. 1040 и нямаме на мала щата. Е, майка му стара. Добре. Някакъв сексофон. 85. Еми добре, според мен. Не, 208. Fidget spinner. Какви пари? 200, поне. 350. Хубай. На. Това ми хареса. Добро утро, така. Окей. Айде. Този приятел. Поне. Дай се. На 3600. Добре. 4150. Според мен са добре за безплатно нещо. Макар и да е под цената. Купон. Казах, че ще купам. Щях да изпитвам хора, но... 104, така. Real time,
Госпожо, не е да съм на нулата, ако се слишиш. Еми бай-бай на дялото шутката. Така, какво да проведем на аукцион? Мисля продада... часовникът. Хора, така статуетка пропуснахме, че... Как ти? Няхме толкова. Оттевър, ти ми даваш цената и ми викаш оттевър. Бах ти. Такива идиоти най-много ги обичам. Скъвичка. 395 да сме... О, не съм много компетентен. Така, 365. Стиснахме се ръцете. 106. За... О, 50. 57, добре. Съгласен съм. Така. Да, мисля. Да стигнем до Уик. А, до Уик. Примерно 9-10. Не знам. Зависи колко стане епизод. А, един от само да видим дали записвам. Да, добре да записвам. Let's do. Колко? Брат? Малко се поизсапаните на 2100, защото... Добре. Прозумяхме се. Ооо. Ти е пари бабтен. Е, сега да видим дали си много. За два бона. Добре. За 2000. Учите. Дам ти. Ооо. Тука надушихме. 360. 360. Добре, 370 достай. Достатъчно изсолихме цялата. Да. Ето чакай видим. Не съм много алчна. Хилярия случай песен. Десата плиз. Добре. 1940. Добре. Как ще дай? Хода не означаваме и ти без да искам. Аз дори нямам пари за да сещаш. Епик. Ау. Да. Стар диван. 2600. Ей, так му шех да се зарадвам. Хайде да го оставете. Оставете ми стария диван и да се сходим. Не го набутам на някой. Хора, ще го отрепя. Да, бутях ти ма. Вашата мама. Извините, че изпусвах, но... Трябва. Също. Шопфренд. Какво шопфренд е, барко? Е, ето, веднага. Хоп, 1800. Барко ви са от море отгоре. Защо? Защото знае как да се споразумява. Кажи како? Колко? Какви пари дадеш? Айде да виждам. Чао. Така. Какво ще купуваме? Пръстенчето. Мъжо ли ти дари парите? Довиждане. Благодаря за 4600. Довиждане, леган. Так. Много. Как да го кажа? Леци. 960. Добре. Довиждане. Какви пари? Гадай. 700.
Ти вече нам 550. Добре, хайде, whatever. Така лет си. Какви пара? 500. 4300. Така, окей. Чао. Донзо. Донзо. Опа, не, 25 хиляди, брат, какво правим? Така. Добре, 500 сме отгоре. Съправим на джинджифайча. Съправим на богаташ. Защо се правиш на богаташ? 3200, трябва да ги платиш някак. Сесно. Айде. Богата си, що ми дадеш 3200 за някакви очила сърфо. Ами това, как е? Очките видим. Бигинър. Нещо ми е интересно да вдигнем. Така. Ммм, 75. 158. Се разбираме с тебе, господин полицай. Шегун съм. Значи, полицай просто исках е така да го кажа. Ете, колко да има. Така, разбил. 375. Окей. С тебе няма да споря. Ти е скъпичко. Но все очна те. 1100. Друже. Добре. Така. Трябва не мога да поправим. Лез дим. Само да ми солят репутацията. Айде да, полицай. Да, за полицай се моля. Иди отиду. Въобще... Така е 740. Пари ме прилагаш. Да и купя 680. Добре, за 680 с разумно. Така. Какво? 680. Поне да са 980, да сме 300 чисто. Добре, хайде 280. Не е проблем. 118. Лекси. Така, 6. Пак искам сън с... точно 300 отгоре. Не, с 300 искам да съм не с повече. Така. Ей, колко ми даваш, човек? Хайде ги направим на истинската цена. Добре, благодаря. Кажете, ако музичката е малко сима за другия епизод, да я намаля.
Е, съм се. Добре. Е, на факен на тази фак. Как? Не ме слушай какво учи. Нали като трябва да говоря нещо на английски, по-добре не ме слушайте. Е, брат. Ай. Тоест малко циганен не изглеждам, нищо против циганите. Ай, 650. Ей, той излъга ли? Не. Бегим тъска. Тука не са. Ищи. Какви пари? Брат, кой се продава туалетната в магазин? Не дължи ли? Проблем няма. Брат, фалирам. 5000 ти давам. Пет хиляди и 800. Последна оферта. Еш, еш, друг път няма да взем нещо голямо. Това си го принтен скрина. Кво? Какво? Ти лут ли сега, брат? 3000, 38000, брат? Не. Не, не просто. Не съм заинтересован, благодаря. Така, не съм заинтересован. Не съм заинтересован. О, плюс 3000, ам така. Така, о. Тук е... А, направо ми идваше да... Не мога го пиша, човек. Е, не. Ако трябва, ще го продам на търк, но... О, добре, бе. Защо го продам на търк, като на идиотка, като е? Да. На търк ще го продам. Има идиоти, като не го. А, де. То съм теката. 178. Какво ще купуваме? На момчето футболни обувки. Кой ти да? 345. Не съм заинтересован. Искам да видя. Искам се включено. Да ви. Никой няма пъкъс. Ай, так му викам, никой няма пъкъс, не и някакво идиотче ме пъкъс. Анска, точно е така се държите с батко и Саудимов. Иначе ще ядете бъл. Така. А, 100% няма отвори бъл. О, Адам. До 1000 ще надавам, но няма да.
Добре. Държа. Последен. Ако я купя, купя. Ако не... Ако не... Да съм. Така. Зати. Оф, брат. Не. Брат? Не. Пейт, колко даш? 3600. Кой това? Брат, какво? 2750. Ей, дай, обдил. Лара Крофт. Няма право да... Да и казвам. Нали да и... Пиша тъсън с куплено, защото ще бъде последен 100%. За хляба, така. Я чекайте, чекайте, чекайте. Да се съм се. Не, да видам. А, опа. 345, не. Добре. Искам да продам нещо на аукциона. Хора! Четиридесет и осем. Идиот съм, хора! Идиот голям! Фак, бе! Фак! Трябваше директно се съгласа. Идиот! Не, просто... Ето. Изобщо, ам така. 40 000 сме напред. Там много хубаво на душичката. Ще я получи душевен, нали знаете какво. Няма как да не съм доволен. За един епизод направихме 40 000. Играем и до Week 10, защото ми... Това ми се кефи много. Сега, let's see, какво ми продаваш, пари имам. Така че, ха, сеща. 85, ти давам. Макар да съм циган. Така, добре, за 85. Ти пари искаш. Айме, хубаво. 3000. Топ-форен и клекос. Не. Ну или хубаво. Ай. Така. Нека се... Не. Как ти? Let's deal. Let me think, така.
Добре. Нека да не остави на мира за всеки случай. 3000. Така. Не съм заинтересован. О, легендари. Printing screen, хора. Printing screen. 150 хиляди. Брат. Брат. Пияни ли сме? Заляни ли сме? Какви сме? Поне да се избием. Който гледа този епизод, говори за Африна, ще му хареса доста. Добре. Какво купим малко цел? Оп! Знам, че ще ме вдигнат. Патрисия! Патрисия, къде отиваш, моето момиче? Патрисия, ще направим на кайма. Казвам ти, Люк. Люк Скайуокър, внимавай. Айде, айде, толкова. За 18 000. Доста по цената, добре. Така. Последна оферта. Не ли последна? Изкушавам се на не. Отколко почваме някой? Влизаме. Падме балта. Къде си тия мой? Тими. Тими. Тими Търнър. Моля. Оставете ми пръста. Реймонд. Изнервям се, хора. А, за 200. Оргазъм, оргазъм, оргазъм. Така, 370. Така. Оф, деци. Така. Не благодаря. Благодаря, дружне. О, така, дезидил. Коя на конзерта на мъкив много? Така е честно. Пипара. Добре, благодаря. Не съм заинтересован. Така, закрив. Добре, на нулата сме. Хора... Това ще стане добре. Така. 650. Така. Така. Не съм заинтересован, сори. Така. Три, 850. 3. Така. Нещо за книга да прочетам. Ще бил за книгата. Хора, направихме огромен
огромен, ама огромен късмет изкарахме. Видях, че е Wicked 10, но просто играта... Нали като стигне Wicked 11, ето за остра. Така. 315. Купим малко там. Мисля, след тези убийца. Ще вдигнат в последния момент, знам ги тия аукциона. Толкова. Така. Последна на аукцион. Хора, не знам как за една секунда. Хайде за две секунди. Разбирам. Ей, тъй като е... Не, мога. Хубаво, до 1000 на даун. Айди де! Абе, я бяга тук. Така. Девет, верли смак. Не. Какво ще купуваш? За 60. Еп, дай поне на 4200 да имам някакъв по-нормален, по-нормална пчела. Let's deal. Така. Хора, това беше всичко за този епизод на Dealer's Life. Както видяхте, направихме много оборот. Скоро отново ще има епизод на Dealer's Life. Надявам се клипът да ви е харесал, ние играхме Dealer's Life. Аз бях Солдемор и до скоро.